Здравейте! Днес ще се занимая с един ето такъв стар осцилоскоп, който действително е много-много стар. Това е C1-118A. Осцилоскопът е работещ въпреки толкова много години, но прави някои неща, които ме навеждат на мисълта, че трябва да го отворя и да видя в какво състояние са неговите кондензатори. Ето, виждате това изкривяване. Това, което виждаме от задната страна, година на производство, 1991 година. Болтове няма, затова е залепен с такова тиксо. Така, продължавам работата по този осцилоскоп. Зад кадър аз свалих няколко кондензатора, измерих ги и се оказа, че те са напълно в норма. Капацитета им даже е леко завишен спрямо стандартната стойност. Така че тук проблем с кондензаторите няма. Допълнително измерих захранващите напрежение, като тук забелязах една преработка. Схемата, която изработва 12 В и минус 12 В, е преработена с трикракови интегрални схеми 78-12 и 79-12. Ще ви покажа на схемата. Така. Ето, това е захранващия блок. Този транзистор изработва плюс 12 В, а този транзистор долу изработва минус 12. Като тези два транзистора са разпоени, на тяхно място е поставен 3-изводен стабилизатор напрежение 78-12 тук и 79-12 тук, като съответно и опроводяването е направено така, че да съответства с изводите на стабилизаторите. Ще измеря с друг осцилоскоп филтрациите на тези напрежения. Така, в момента осцилоскопа, този осцилоскоп е закачен към минус 12 В през кондензатор, за да можем да видим дали има някакви смущения. Ще включа. И както виждате, тук има такива импулси. Достатъчно голяма амплитуда, които съответно и са причината за картината, която наблюдаваме на самия осцилоскоп. Ще поставя кондензатор 33 микрофарада в изхода. Импулсите намаляват, но не изчезват. Съответно ще поставя по-голям кондензатор 470 микрофарада. И както виждате, при 470 микрофарада
импулсите изчезнаха. След като добавих допълнителен кондензатор в изхода на интегралната схема 7912, линията на осцилоскопа стана равна без никакви изкривявания. Както виждате. Осцилоскопът е събран. Това, което остана, е да го изпробвам в затворен вид. Ще включа. Така. Така, чертата е хубава, чиста, няма по нея никакви дефекти. С това ремонта на този осцилоскоп е завършен.